Както каза Велин, сега ще сменя темата и аз ще започна да говоря по една интересна тема. Ако сте чели ивента или сте видяли събитието по почтите си, сте видяли моята тема и тя е именно да се осладим на живота, но все пак да не се вземам толкова сериозно. За да анализирам именно това, което искам да докажа, ще използвам 3 въпроса. Ще използвам въпроси, защото в момента аз не искам да ви науча на мъдрост или да ви науча как да живеете. Но искам да питам тези въпроси. Защо живеем? Как живеем? И какво искаме в живота? Ако започнем с въпроса защо живеем, веднага ще направя пратка към историята на Библията. Мисля, че в главите ви в момента се въртят множество въпроси, които ви питат вас самите, защо ние живеем, как си изживяваме живота по този начин. Аз няма да задълбавам. Няма да обърна на философска дисекция на душата. Ще бъда практична и този въпрос ще го оставя в момента да виси във въздуха, заедно с неговата история. Ще продължа с следващия въпрос. Как живеем? И ще използвам 3 величини, за да ви питам вие как оценявате ежедневието си, секса си и парите си. Започваме с ежедневието. Колко монотонно е вашето ежедневие? От друга страна, колко лицемерно е вашето ежедневие? Колко хапчета, кафета и извинения употребихте днес? Когато влязохте в асансьора, колежката ви поздрави, казвайки: "О, страхотна прическа, баба ми има същата." Защо отговорихте: "Благодаря, ти също"? Когато се замисляте за хората, с които работите, харесвате ли ги? Харесвате ли с кого работите? Мразите ли хората, които работите? Презирате ли ги? Завиждате ли? Страхувате ли се от тях? И когато се върнете вкъщи, теглите черта след дългия ден, кои сте вие? Нека поговорим за вашия секс. Колко често правите секс? Колко сексуални партньори сте? Колко тези сексуални партньори са ваши приятели? Колко хора са всъщност ваши приятели? Колко пъти сте говорили с любовниците си за себе си? Наистина за себе си. А с приятелката си? Или с приятеля си? Или с съпруга си? Или с съпругата си? Колко пъти сте истински с хората, с които имате сексуално взаимоотношение? Колко любовници имаш шефове? А колко от тези любовници са ваши колеги или колежки? А с колко от тях вие сте спали? Или вашите колеги са спали? Когато се събудите на сутринта, излезете и заключите вратата или я хлопнат зад гърба ви, затеглите чертата, кой сте ви? Накрая нека поговорим за вашите пари. Колко пари изкарвате? Колко от тях изхарчвате всеки ден? Колко струва телефона ви, часовника ви и апартамента? А апартамента на шефа? Колко пари давате на гаджето си, когато тя ви поиска да си купи скъпа рокличка и колко наистина тя изхарчва за тази рокличка? Накрая, когато отидете вечерта в клуба за да се разтушите, колко се разтушавате на бара и похарчвате? Или на следващия ден, когато се показвате и хвалите пред своите колеги с новия си American Express, колко харчите там? Когато видите извлечението от банковата си сметка и теглите чертата, кой сте ви? Дали дните, които сте изживели, оргазмите, които сте получили и парите, които сте изхарчили, ви определят като хората, които сте ви.
Замисляли ли сте се дали се наслаждавате на тези дни, оргазми и изхарчени пари? Колко пъти се замисляте, че дишате? Колко пъти, когато говорите, поглеждате човека отсреща в очите? Забелязахте ли колко ясно и хубаво беше вчера в душа? Да. Забелязахте ли момичето на улицата в червена рокля, която ви се осолихна? Или момчето в кафето, което освободи мястото до себе си за вас? Аз и вие живеем, мечтаем и създаваме. Създаваме идеи. Но за разлика от нашите идеи, ние сме смъртни. От друга страна, ако тези наши идеи, които са вечни, не бъдат родени от главите ни, и те ще умрат с нас. Защо да си губим времето и да изминаваме дните, като си мечтаем за скъпарски офис на ъгъла? Или пък новите батушки, които си купих вчера? Или пък за каква мадама мия? Защо убиваме времето на идеите си и не ги сътворяваме? Или трябва ли да ни се случи това, което се е случило на Велин, да сме на ръба на живота, за да се замислим колко ни е хубаво да живеем? Наслаждавайте се на живота си тук и сега в тази минута. И последния въпрос. Какво искаме от живота? Власт, удоволствие, пари. Това ли ни овеществява, това ли ни показва като личности, това ли изкарва напред нашата личност? Това, което искаме ли ни прави това, което сме? Искаме ли да изживеем един живот, в който нашето его е по-голямо от нас? Колко пъти забелязваме нашия шеф да се прави на по-голям от нас? Или се дразним на това, че са ни прередили на опашки? Или се дразним на това, че са ми заели паркомястото? Или пък съм изпуснала стотинка, навела съм се и някой ме е бутнал? Или пък когато влизам в стая ми я хлопват пред носа? И всичко това ни дразни и ние се вглеждаме в едни малки камъчета по пътя ни, но не виждаме голямата картина, че всъщност пред нас е един път от всички тези малки камъчета, който ние искаме да изхвърлим. Живейте своя смъртен живот, защото неговата идея е вечна. Не се вземайте толкова на сериозно. Благодаря.